Здравейте, вие гледате Конете на България. В днешното издание ще ви запознаем с историята на българския конен спорт. Ще разберете и кои са дисциплините от олимпийската езда. И още ще ви докоснем до красотата и изяществото в състезанията при скачане на препятствия. Конните надбягвания, освен че са едни от най-красивите, са и от най-старите спортове в света. Началото било съпътствано от опитомяването на грациозните животни от хората. Древните, запленени от магията на силата, бързината и грацията в движенията на гривестите фурии, започнали да ги подчиняват на волята си. Качили се и се слели с тях в препускащ бяг пореща ветровете. Конният спорт е един от най-красивите и аристократични надпревари. Той съчетава както силата, качествата и дресировката на конете, така и уменията на ездачите в единно хармонично цяло. Първите данни за конни състезания в България датират след 1878 година. Те са пряко свързани с създаването на българската армия и по-специално с полагане на основите на кавалерията в нея. Това разказва заместник-председателят на Българската федерация по конен спорт доктор Крум Рашков. Реално, организационен живот конния спорт в България води от месец юни, доколкото си спомням, беше 21 юни 1914 година, когато група офицери от кавалерията се събират и учредяват Българския жокей клуб. Основното задължение на Българския жокей клуб е било да организира състезанията по конен спорт и да регламентира начина на провеждането на надпреварите. Конният спорт е един от трите с най-голямо дълголетие в България след гимнастиката и колоезденето. Ако говорим за организиран конен спорт, мисля, че трябва да споменем някои имена, без които не може. Това са хората, които са създали конен спорт в България. На първо место това е генерал Владимир Стойчев, на второ место това е генерал Крум Лекарски. Около тях има група от хора, които също са обучавали. Това е Любен Найденов, който също е бил преподавател. Има много имена: Кюрчиев, Кафеджиев, които са завършили, Георгиев, които са завършили различни школи, които са дали своето в развитието на конния спорт. Но тези две имена, те са, как да ви кажа, те са емблемата на българския конен спорт. Те са хора, които са известни не само в България, те са известни в цяла Европа в своето време и същевременно те са били много различни хора. Аз съм имал щастието да контактувам и с двамата. Генерал Стойчев е изключителна личност, всестранно развит, спортист, не в конен спорт само, изобщо спортист. Той е политик, той е пълководец и той е изключителен ездач. И същевременно генерал Стойчев не е писмовен. Ние нямаме нищо написано от генерал Стойчев. Той беше изключителен оратор. Той всичко говореше пред хората. Той можеше да коментира много неща. Той много е дал, но нищо не е написал. Генерал Лекарски, който е негов ученик, е точно обратното. Изключителен ездач също, с много добри постижения. Но ако има нещо оставено, написано, като материали, от които хората могат да ползват и да се учат, това е той. Международната федерация по конен спорт е учредена през 1924 година. България става нейн член 4 години по-късно, през 1928 година. Българска федерация конен спорт е една от първите федерации, които е член на Международната федерация. В момента там членуват 139 национални федерации и ние сме едни от ветераните, едни от първите федерации, които са приети там. И в тази връзка българският конен спорт е тясно свързан с развитието на Международната федерация. Между впрочем, ние ползваме всички правила на Международната федерация. Ние нямаме собствени правила. Всички правила по всички дисциплини са тези, които Международната федерация приема при себе си. И това е съвсем логично. Не можеш да правиш национални състезания по някакви измислени правила, които не кореспондират с международните.
Генерал Владимир Стойчев и генерал Крум Лекарски са едни от първите спортисти, които са взели участие в Олимпийските игри от името на България. Българският конен спорт е участвал на 10 Олимпийски игри, разказва доктор Рашков. Първото ни участие е 24-та година, второто ни участие е 28-та година, третото участие ни е 32-та година. Има един период през войната, в който не са и организирани Олимпийски игри, и веднага след войната, 52 година ни е първото участие, 56-та Стокхолм, 60-та Рим, 72-та Мюнхен, 80-та Москва, 92-та Барселона, 2000 Сидней, 2004-та Атина. Това ни са участията в Олимпийските ни игри. Призовите места на генерал Стойчев и Крум Лекарски не са такива, които да могат да се отчитат, както е българската система, медали до 5-то, до 6-то место, но те са били в първите 15-16, специално генерал Стойчев, класирали се на Олимпийските игри, което е било едно изключително постижение, още повече, че в по-голямата си част те като офицери са си взимали отпуска и са в голямата си част са самофинансирали за участието си в Олимпийските игри. И тогава може би не е имало такава система за подпомагане. Подпомагане са от Българския жокей клуб, от някои спонсори, но в голямата си част те са самофинансирали. Най-добрите ни постижения на Олимпийските игри, това е сребърният ни медал в дисциплината обезка отборно в Москва. Имаме 2 пети индивидуални класирания на Генко Рашков в Стокхолм 56-та година и на Цветан Дончев в всестранната издай са двете. През 80-та година имаме през 80-та година 6-то место отборно в дисциплината прескачане на препятствия, и това са най-големите ни изяви на олимпийско равнище. Не мога да не спомена още едно име, макар че неговото место е 20-то на Олимпийските игри в Сидней на Росен Райчев, но трябва да ви кажа, че това беше едно изключително постижение при конкуренция на най-световният елит в дисциплината прескачане на препятствия, при участие над 80-90 състезатели. 20-то место е просто изключително постижение. Конният спорт е един сред олимпийските, в които човек се състезава заедно с животното и няма полово разделение за участниците. Международната федерация по конен спорт развива общо 8 дисциплини. Първите 3 обезка, прескачане на препятствия и всестранна езда са олимпийски. Това обяснява генералният секретар на Българската федерация по конен спорт Теодор Шейтанов. Другите 3 дисциплини, които са неолимпийските, са издръжливост, волтижировка и американска езда. Седмата дисциплина е драйвинг. Това представлява впрягове с коне. Най-познатата, може би, за публиката, това е прескачането на препятствия. Има подредени препятствия и тези препятствия в класическите изпитания се прескачат в точно определен ред. Победител е този, който преодолее тези препятствия за най-кратко време. Разбира се, правилата са изключително обширни, но това са приблизително класическите правила. Дисциплината обезка за много от хората може би е най-красивата дисциплина, в която има една тотален синхрон между коня и ездач, в който в манеж с размери 20 на 60 метра се изпълняват определени упражнения от висшата езда. Най-общо и най-красиво казано, конете танцуват в тази дисциплина. Дисциплината е всестранна езда. Това представлява комбинирана дисциплина. Първия ден конете яздят обезка. Втория ден една изключително атрактивна част, която е така наречения крос. Конете скачат в природата, пресечена местност. Голяма част от препятствията са естествени, преодоляват водни препятствия. Изключително атрактивна и много красива дисциплина. И последния ден дисциплината завършва с прескачане на препятствия. Комплексният победител на третия ден, той е победителя в цялото изпитание.
Издържливостта е една от най-бързо развиващите се неолимпийски дисциплини. Максималната дължина на състезанието може да продължи до 160 км. Изпитанието е разделено на 4 или 5 етапа с различна дължина. Който ги преодолее най-бързо, става победител, казва Теодор Шейтанов. Коня през цялото време да поддържа определени показатели, свързани с пулсова честота, обезводняване, куцота. Така че коня трябва да завърши в добро функционално състояние, в противен случай той се елиминира. Другата дисциплина, която не се развива от Българска федерация конен спорт, е волтижировка. Това е нещо много близко до това, което сме виждали на времето в цирковите. Върху кон се извършват различни акробатични упражнения. Ръководството на Българската федерация по конен спорт има амбицията да започне да развива волтижировката като дисциплина, тъй като тя се радва на изключителен успех в световен мащаб. Водят се дискусии в Международната федерация по конен спорт тя да се върне в семейството на олимпийските дисциплини, където е била през 20-те години на миналия век. Американската езда или рейнинга е много красив и атрактивен спорт. Наподобява каубойската обезка и също се радва на голям интерес. Конете трябва да бъдат изключително бързи на галоп, да спират рязко и да могат да се обръщат на 180 градуса и да се въртят на място. Драйвинга е нещо много красиво. В пряговите те могат да бъдат с 2 коня или с 4 коня. Изискват изключително майсторство за управление на тези впрягови. Те също имат поддисциплини, те също имат обестка, имат крос, както имат и комбинирани дисциплини. Трябва да ви кажа, че най-красивите церемонии по награждаване, това са на церемониите по впрягове. Изключително атрактивни са. Дай Боже всеки да има възможност да се качи на тези карети. Те са специализирани. Изключително удоволствие. Най-разпространената спортна дисциплина в конния спорт в света е прескачането на препятствие. Преди броени дни конната база в Божурище беше домакин на първия старт за сезона на Лигата за прескачане на препятствие, която се провежда за 7-ми път там. В надпреварата се включиха около 80 издачи с 120 коне от Сърбия, Гърция и Турция, както и голяма част от българските елитни състезатели. Височината на препятствията в двата състезателни дни бяха от 80 см до 135 см. Победител в надпреварата за коне на 4 години и по-възрастни стана Владимир Спасов от спортен клуб Тракинен Костенброд. Той грабна розетката с кобилата Равена. Ето какво каза Владимир Спасов пред нашата камера. Вие с колко коня се състезавате? На това състезание с 5 участва. Всички са с различни характери. Гледаш да се приспособиш към техните изисквания и те да се приспособят към тебе. Какви качества трябва да притежава един кон, за да бъде подготвен за състезание? Да има характер на победител, да е добър в скачането, да има характер за победител най-вече. От конната база в Божурище отиваме в Опицвет. Там тренира 16-годишният Венцислав Изов. Той е част от националния юношески отбор по конен спорт и показва блестящи резултати на всички изпитания, на които се явява през последните няколко години. Ето какво разказва за началото в нелекия спорт и първи си допир с конете Венцислав Изов. Моето начало започна, когато аз бях на 4 годишна възраст. Родителите ми тогава за първ път ме качиха на пони. Като видяха, че ми хареса, съответно те ми подариха едно за рождения ден. И от тогава започнах да язда с баща ми навън в полето, започна да ме обучава малко по малко. Като навърших 6 годишна възраст, вече родителите ми прецениха, че аз съм достатъчно добър в тази дисциплина и този спорт, за да ме качат на по-голям кон, така че на 6 годишна възраст се качих за първ път. Днес си на 16 години и половина, вече имаш 10 години зад гърба си, тренировки, усилени, всекидневни, явяване по състезание. Кои са най-големите отличия, които имаш в своята колекция? Ще ви кажа най-близките до този момент.
През 2015 година аз станах първи в Люксембург на височина 1,30-1,35 см. Конкуренцията беше доста силна на това състезание, беше доста трудно състезание. Следващата ми голяма победа беше пак през 2015 година, когато станах балкански шампион. Балкански шампионът се проведе в Гърция. Също едно състезание на доста добро ниво. Бих казал, с доста добра конкуренция. Най-добрите издачи от Балканите се състезаваха там. И трябваше доста да се потрудя за тази победа. С колко коне тренираш в момента? Ами, различно зависи от това колко време имам, тъй като се съобразявам и с училището, но между 3 и 4 коня язди на ден. По колко часа отделяш на кон? Това е доста относително до животното, което ядеш, защото всяко животно има различна нужда от работа. Коя е твоята порода, с която според теб най-удачно съчетавате контакта, който е необходим за постигане на съответните резултати в спорта? Породата е тракенер. Тя е немска порода. Откакто се помня, главно се състезавам с тази порода, защото това са едни много благи коне, много лесни за разбиране с тях. Каква е тайната? Как човек може максимално да се докосне до психиката на коня, защото не е тайна, че ездата е един контакт и едно разбирателство между човека и коня. Ти как успяваш? Да, в ездата е доста важно да има разбирателство между теб и животното, с което тренираш. За мен не е голяма трудност да се разбера с коня. След броени дни Венцислав Изов заминава за Германия, където му предстои поредното изпитание. Там той ще премери сили с над 30 от най-добрите млади издачи от цяла Европа. 5 от тях, които постигнат най-добри резултати в прескачанията на препятствия, ще влязат в Академията за млади таланти в конната езда. Това ще е една квалификация. Тя ще се проведе в Германия, края на месец април. Аз ще отида там, ще участвам и ако евентуално се представя добре и подобаващо, тези хора ме изберат, защото те от 30 човека ще отберат само топ 5 най-добрите издачи. И тези 5 издачи ще отидат на издръжки на големи фирми 6 месеца в много голяма, много известна школа по езда в Швеция. Какво бъдеще, какви врати ще отвори евентуална твоя победа на тези състезания за бъдещото ти развитие? Доста важни врати бих казал, защото в тази академия ти получаваш готови контакти с едни много известни, много богати хора, с които можеш да правиш бизнес, да работите заедно. И също така те те обучават до такова ниво, че ти вече можеш да започнеш да се състезаваш в големите западни турнири. Стискаме палци на Венци Изов да успее в нелекото изпитание, което му предстои. Специалистите го наричат златната надежда на българския конен спорт. Убедени сме, че ще защити това прозвище и ще оправдае доверието, което му се възлага. Това беше всичко от нас в днешното издание "Конете на България". Останете с телевизия Агро ТВ.